Ако славата на цар Киро залязва, то според местните в Средец циганския барон си има достоен наследник, а това е кмета Иван Жабов. Ден преди Гергьовден той подгрява циганите на поляната в махалата с мазни борби, бири и кебабчета. Кой ги организира? Кмета на град Средец. Той се казва? Иван Жабов. Той много се старае народа да е доволен. Правихме, че има певци поканени. Кои ще бъдат? Мира и Амет. Само тук ли ще бъдат празненствата в махалата? Да, те българите го празнуват, ама не знам те как го празнуват. Вие как го празнуват? Еми с кючеци, с ядени спини. Само тук. Това е цигански празник, не е български. В стила на Жабов пак не пожела лично да се срещне с екипа ни, а искахме да го питаме верни ли са слуховете, че купона в махалата ще струва 20 000 лева, пари, които ще бъдат платени от джоба на българския данъкоплатец. Писменно си оставете въпросите в деловодството, ще ви се отговори по този начин. Иван Жабов е известен с топлото си отношение към мургавите, на които по всичко личи, че отново ще разчита по време на изборите. Може би и за това продължава да показва инат и нежелание да събори незаконните цигански коптори в Средец и Дебел. Искаме конкретика от вас. Кога ще има съборени къщи в Дебелта и в Средец? Това ми е ясно. Къщите в Средец и в Дебел ще бъдат съборени, когато спрете да ми монтирате отговорите, които ви давам. И така циганите за Гергьовден ще пируват 2 дни на наш гръб, или просто казано пир по време на чума, тъй като общинския бюджет е изключително изтънял, а десетки пострадали семейства от жестоките наводнения в района преди месеци все още чакат обезщетенията си. И точно заради такива скъпоструващи прояви месеци преди изборите става ясно, че Жабов отново ще разчита на твърдия си и лесно манипулиращ се мургав електорат.